Ловът. Една неизчерпаема тема. Може би това е първото осъзнато занимание на човека, което е в основата на нашата еволюция. Защото именно благодарение на лова и чрез лова са възникнали първите общества при човека, които са търсили обединение, за да могат с общи сили да победят голямо животно, което да им осигури храна. Както пък лова ги е подтикнал към рационалното мислене. Да изучават средата, в която живеят, да изучават навиците на животните, за да могат после да ги причакат и успешно да ги ловуват, като по този начин гарантират своето оцеляване. В годините назад ролята на лова преминава през различни етапи, като първоначално тя е била да осигури оцеляването на човешкия вид. Впоследствие тя се превръща в едно занимание. Най-добрият ловец е бил и лидер на обществото, в което живее. Тоест, добрите ловци са били и добри войни. То е именно поддържане на ловните умения и бойните умения са били неразривно свързани. И в наши дни, в момента в който вече имаме прехраната, която се добива на човечеството чрез земеделие, когато започват събирачите на плодове, оттам нататък и първите земеделски практики, ролята на лова се трансформира, докато стигне наши дни, в който освен престиж, разбира се, ловът е и основен инструмент, с който се управляват дивечовите популации. Защото без лова в момента ние бихме били изправени пред една ситуация, в която биха възникнали много конфликти. Към настоящия момент ние стартираме един проект съвместно с колегите от Морска експериментална археология, да се опитаме с общи усилия да възстановим в цялост артефакти, които са може би много добре запазени под вода. Защото наред с възникването на корабоплаването и с първите военни плавания, изобщо всички военни походи, които са осъществени по вода, неразривна част от тези плавания са били екипажите на тези плавателни съдове, на тези кораби. За да могат те да извършват тази своя мисия, е било необходимо ловци да осигурят и риболовци, разбира се, да осигурят прехраната на тези екипажи. И нашата идея и желание е с обединени съвместни усилия да се опитаме да възстановим в техния автентичен вид древните оръжия и средства и пособия, с които екипажите на тези първи плавателни съдове са успявали да постигнат тази цел, да осигурят прехраната за своите екипажи. Надявам се, че в серия от предавания ние ще успеем така нагледно да представим пред широката аудитория тези древни техники, които са загубени назад във времето. Ловът по нашите земи има много хилядолетна история, още от времето на първите племена, които са населявали Балканския полуостров. Разбира се, ловът, който ние познаваме сега и който практикуваме, има своето историческо минало, съхранено 135 години назад във времето. Т.е. тази година ние празнуваме и тържествено ще отбележим 135-та годишнина от възникването на организираното ловно движение в България. И в тази връзка така още веднъж ще можем да покажем защо и как нашите предци преди 135 години, т.е. това са броени години след освобождението на България от Османската империя. Какво е подтикнало нашите предци да се обединят и да създадат едни от първите обществени организации, именно като ловни сдружения, това ще се опитаме отново да представим и пред вас. Опитваме се и ще възстановим с общи усилия в следващите, надявам се, месеци до една, максимум две години и единствения по рода си в България музей на лова и ловното стопанство. В него ще направим хронологичен преглед още от най-старите исторически, археологически факти, показващи лова по нашите земи, като разбира се ще засегнем историята на организираното ловно движение и това, което нашето ловно стопанство успя да постигне през най-силните си години в периода на 70-80-те години на миналия век. Така искам да призова всички ловци, всички членове на организацията и любители на природата
да гледат нашите съвместни предавания, в които ние ще положим усилията да бъде представено всичко по автентичен начин, така както в действителност е било. Разбира се, доколкото е възможно да се установи от съхранените археологически източници и да може да стане достояние и до младото поколение. И аз съм твърдо убеден, че те трябва да се запознати и информирано да вземат своя избор, дали искат да станат ловци и да продължат стъпките на своите бащи и дядовци, или искат така да се присъединят към информационния свят, в който вече живеем, без да поглеждат страни. В списание Лов и риболов съм започнал като обикновен редактор. След това, скоро след това, станах и заместник главен редактор. Издал съм 10 книги. За да напиша тези книги, аз съм се ровил изключително много из пожълтелите страници на историята. Но нека да проследим нещата хронологично. Какво е първобитният лов? Неговата мотивация е пределно прост. Да се достави препитание и дрехи. Да се организира отбраната от опасни хищници. Многобройните скални изображения, пещерите и по скалите ни дават представление за ловната техника. Например, групови атаки с копия, лов с лъкове на антилопи и елени, лов с кучета, направата на ловни ями. За ловните подвизи на царете и фараоните съобщават иероглифите и клинообразните надписи. Към древните книги, споменаващи за лова, се отнася и Библията даже. Да, може би някои хора не го знаят. Първото в Европа специално съчинение за лова принадлежи на Ксенофонт 444 година преди новата ера. През 399 година преди новата ера Ксенофонт бил в изгнание и прекарал 20 години близо до Олимпия. Тук се улякал в лова на зайци и написал трактата за лова. Ловът и кучетата са изобретение на боговете Аполон и Артемида, които са наградили с това Хирон за неговата справедливост. Кентавър Хирон се счита за учител на всички гръцки герои. Така започва трактатът. По-нататък Ксенофонт получава как се лова на зайци, елени, глигани, лъвове, леопарди, рисове, пантери, мечки и други животни. 500 години след Ксенофонт съчинение за лова написал гръцкият историк и философ Адриан. Увличал се е в лова с хрътки и опровергал грешката на Ксенофонт, утвърждаваща, че никакво куче не може да догони заек. Ето това е хубаво, че древните автори са ни поднесли своите съчинения, за да разберем ние как е изглеждал древният лов при траките. Принцовете, които имат претенции за царската власт, трябва не само да са смели и свирепи войни, но и изкусни ловци. Те трябва да преминат ценностно изпитание лов. Животните за царския лов са глиган, мечка и елен. Затова и върху тракийските съкровища много често ние виждаме изображение на царския лов. Властъположение на царския лов. Властта получава този, който убие свирепия звяр. Тогава великата богиня майка му връчва инсигниите на властта – ритон или фиала. Централна Стара планина преди 2700-2800 години е една много трудно преодолима бариера, една граница между различните тракийски племена.
И причината за това е голямата надморска височина и тази климатична бариера и зона, която още в миналото е била планината. Да не забравяме, че от месец ноември до късна пролет Стара планина била непроходима. Значи тогава, като че ли живота в планината или полупланинските райони замира. Какво правят владетелите на тези племена? Едно от любимите занимания на тракийските владетели или точно на тракийската аристокрация е лова. Ловните сцени са запечатани включително в стенописи върху известни гробници в Тракия, в Македония. Дори в митичните тракийски царе така правят своите героични постъпки, именно сражавайки се с митични животни. Ако трябва да правим някакви паралели между съвременния лов и онзи лов от древността, нещата изглеждат много в полза на съвременния лов. Сега е лесно. Взимаш пушката, гърмиш, стреляш, всичко ти подготвено в най-добри ситуации ловни, но тогава с стрелата и лъка е било трудно, доста. С копието и на кон да си си хачил, пак ще ти бъде трудно да убиеш един лъв. В момента се намираме при няколко брошни плочи с релефи на тракийския конник. Това е главното божество на траките през римската епоха. Това е мраморна надгробна стела на тракиец Тит Флавий Кутун, който е изобразен в момент на лов на Глиган. Тракийския воин е представен въседнал един красив жребец. Самото яздене на коня не е директно върху гърба на коня, а върху него е поставена кожена лъв. Тъй като по това време все още седлото не е известно, виждаме, че няма стремена. Самата иконография показва опита на тракийския воин да пронижа с дълго копие този глиган, който самото куче с ярост е нападнало и захапало десния крак на глигана. Това е практика характерна за лова, който са практикували всички тракийски войни и опита, който те са притежавали при лова на глигани. Съвместно с екипа на Съюза на усите и риболовците България започваме активна работа за запознаване на младите хора в нашето общество, на децата, с ролята и мястото на лова като регулатор в дивата природа. В изпълнение на тази наша инициатива днес поканихме група мълчугани в дивечовъден участък Еледжик. Това е едно от двете стопанства, които нашата организация стопанисва от десетилетия в рамките на този престой в дивечовъден участък Еледжик. Проведохме една много съдържателна беседа, в която нашия колега Стилян Гирасков разказа на мълчуганите. Основната информация за всички обитатели едър, дребен дивеч, хищници и птици, които са обект на лов, обитаващи нашата природа. Децата имаха шанса да стрелят с лък, да хвърлят копие, и колегите от морска археология, колегата Наско Димитров, им показа също така и образци на първите използвани оръжия, които са открити по нашите земи. Кремъчни оръжия, бронзови оръжия, разбира се, после и от желязната епоха. Като след разходка на терен, в която децата имаха късмета да наблюдават в естествената им среда дива свиня, благороден елен и елен лопатар, и накрая този хубав ловен ден завърши, както повелява нашата ловна традиция, със страхотен обяд сред природата и, разбира се, безалкохолни напитки. Драго, разказа ми, че сам си правиш стрелите и върховете за тях. Би ли ми разказал как точно го изработи този връх? Това е връх от кремък, един от най-стария вариант за обработка на остриета като цяло, известен също от палеолита. Оформя се посредством отлюстване с нещо меко, първоначално рок от елен, примерно. Просто трябва да е меко. В по-късно време, вече когато е намерен и медта като метал, се правят и медни телчета, с които са обработили може кремъка, за да оформят. Значи трябва да е нещо, което може да се впие вътре в
в самия ръб на камъка и с движение назад се отлюсква люспа от самия край на камъка и по този начин се оформя. Ето това се... След това как става захващането към стрелата? Захващането става като самата стрела, с какво да покажа, самата стрела се цепи, върха се вкарва вътре и след това се намотава с естествени сухожилия, които и тук имам даже в кутийките това нещо. След като се вкара във върха на стрелата, с това нещо вече може да се умотае и по този начин става да много здраво. Да. Естествените сухожилия, между другото, са много добър материал. При намокрене омекват и се разтягат. След като се бандажира нещо с тях, при изсъхване се свиват и става просто много здраво. Много здраво, няма как да се измъкне самия връх от стрелата. Повечето им инструменти са били, дори и тази тесличка, която показах за обработката на кожи, това е с метално острие, първоначалните са били с кремъчно острие, което сваля мазнините от самата кожа. Тази тесла изключително много прилича на теслите, които са използвани от древните египетски и тракийски корабостроители. И особено, що ми каза, че са използвали и тези каменни кремъчни върхове и по форма, и по така древни рисунки, които са оставали от тогава и артефакти, които са намирани, изглежда абсолютно идентична. Драго, това е кожа от вълк. Би ли ми обяснил как се подготвя, за да стигне до това положение, което е в момента? Да е мека и да служи за украса. Еми, първо кожата трябва да се отдаря от самото животно, след което, ако е много мръсна, е желателно да се изпере. Може след обработката, но ако е много мръсна, е желателно да... И преди това се прави. Преди това, да. Как се почиства отвътре, от кръвта, от всички сухожилия? Разпъва се на рамка, дървена рамка и посредством тесличка, подобна на тази, да, започва да се стържи от вътрешната страна, за да се махнат всички мазнини и ципи, които са по кожата, да остане само самата кожа. След това е желателно да се остави да изсъхне и тя става твърда като пергамент. То, да, реално пергамента е това, сурово кажа. На сянка трябва на сянка. Да е на проветриво, не на слънчево място. След като кожата изсъхне на рамката, се маже с мозък. А защо с мозък? Откъде знаеш тази технология за обработката на кожата с мозък? Това е най-старата известна технология за обработка на кожи на човечеството. Още от палеолита се ползва точно този метод. Каква е функцията на мозъка? В мозъка има едно вещество, лецитин, което спомага за омекотяването на самата кожа. И... Той спомага фактически тя да омекне. На теория всяко животно има достатъчно мозък, необходим да се обработи самата неговата си кожа. Бизона, главата спрямо тялото му е прекалено малко и мозъка не е достатъчен. Това е единственото животно, на което мозъка не е достатъчен за обработката да се обработи кожата. Чувала съм, че лисиците не трябва да се стрелят, за да не се наруши целостта на кожата, а биват хващани с капани. Можеш ли да направиш един такъв капан? Мога да. Мога да покажа някой от капаните, които знам. Айде тогава да ми покажеш как ще го направиш. Само трябва да излезем навън. Какви материали са необходими, за да изработим капана? Всичко необходимо за един капан си го има в природата, така че нека отидем сред дърветата и ще намерим всичко. Че много е важно да намерим подходящ клон за тази цел. Прави клони ли трябва да бъдат? Не, трябва да има читалчи, примерно като този или този. Махаме бодлите. Този капан, освен лисици, какво друго би могло да се хване? Всяко животно, което... Това всъщност, което правя в момента, е спусковия механизъм, който може да се ползва за всеки един капан, без значение дали е примка, мрежа или... А по-едри или по-дребни животни биха могли да се хванат? Значи това е спусков механизъм, може да се ползва. Този същия, ако тук в мащаб, може да се направи 5 пъти по-голям, да, да хване и слон. И нали, животно да бъде. Просто важен е принципа на капана, това е най-важното, принципа на спусковия механизъм. От там нататък няма значение
нещо ще пада от високо ли, ще се дига мрежа нагоре ли. Дали е за едро или дребно животно, всъщност мащаба на самата, на самите читалчета, на самата конструкция е разликата. Да, точно. Две читалчета, заостанени в единия край, за да се забиват в земята. И няколко пръчици прави с различна размер. Дължина. Да, естествено и въже. С различна дължина. Да. И въже, има ли значение от какво е изработено? Въжето, колко е дебело, колко е дълго? Пак зависи от това какво ще хващаме. Да. Зависи от мащаба на дивече. Сега трябва да намерим подходящо място, където да заложим самия капан. Нещо, което да ползваме като пружина. Ай, това клонче е много подходящо за целта. Работи като пружина и можем да направим демонстрацията. Нужда от помощ имаш ли да се държа? За момента не. Добре. По принцип е много важно къде точно се слага капана, защото трябва да е на пътеките на самия дивеч, по които минава, за да има по-голям процент успеваемост. Да. Да хванем самото животно. Но в случая просто намерихме подходящо клонче. Ако няма на самата пътека подходящ клон, който да се ползва като пружина, може примерно през дърво да се прикара тежест, камък завързан за нещо, което да играе ролята на пружина и да задейства механизъма. Няма значение. Примка като цяло, нали? Нещо, което да... Да, в момента да не се не... самозатяга. Ето, точно примка, която, да, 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 която се затяга при задействането на пружината. Да може да се самозатегне. Да. Да. И вече можем да завършим този край за нашата пружина. Пружината надолу. Кое е надолу? Пружината я опъваме надолу. Да. И залагаш примката. Спусковия механизъм е готов. Пристъпване на животното на ето тази пръчка се задейства капана и примката стяга. Много зависи какъв дивеч се лови. Има животни, които си минават по едни и същи дивечови пътеки и там е необходимо просто капана да се сложи на самата пътека, ако може по някакъв начин да се насочи, примерно, ако това е пътеката, по която минава, от двете страни на капана да се сложат храсти или нещо, които просто да насочат самото животно да мине през капана, а не да го заобиколи, да има някаква преграда. Може ли да го направим още веднъж, за да видим, че не е случайно? Може ли, да. Втори опит видяхме, че е успешен. А сега ми се иска да направим и трети експеримент, вече с кожата. Истинска реконструкция. Трети опит. Пробваме. Хванате.